на тераската. Давай натам. Еми да. Не, бе, спокойно, той се оправя. Карачето. Ти лути си, това е гад страшно. Следващото кръгче тук ще е с леко ускорение, контра, пръст, трахки и натам. Тук вече грешка. Как ще му разкаже играта? Той да знае. Аз съм страшен злодей. Само го чакам. Дръж го, Румен. Че това е страшна гад. Ако се удариш челно, че паднеш долу на паркинга, го пак. От 9-ти етаж. Бе, няма, спокойно. Охо, мой приятел. Къркало. Леко, Румба. Румен на мотора беля. Това е като жена с картечница. Айде, стига, ще го щупиме на края мотора. Да, бе! Румба, това не дава да го пипнеш, бата, не дай. Ама то без да искаш това... Това е лошотия, не дай, без да искаш. Пазете, Румен, моля ви. Само на стана вече край.